Да, благодаря Ви. От парламентарната група Движение за права и свободи? Благодаря, господин Председател. Уважаеми госпожи вицепремиери! Уважаема госпожо Кунева, въпросът ми е адресиран към Вас в качеството Ви на заместник-председател по европейските въпроси и е свързан с българската подготовка за председателството на Съвета на Европейския съюз. Първо, поздравления за старта на сайта, който може да се информираме доста подробно. И във връзка с това ще ви помоля да ни дадете малко повече информация как върви подготовката. По-конкретно се интересуваме от един въпрос от дипломатически среди. Разбираме, че България се готви за базирано в Брюксел председателство на Европейския съюз. Тоест основната част от събитията, да кажем 80%, да бъдат провеждани в Брюксел, а едва 20% в България. Вярна ли е тази информация, госпожо вицепремиер? И ако да, кога е взето решението за промяна в тази посока? Също и какво е продиктувало тази промяна? Благодаря ви. Благодаря ви, уважаема господин Анастасов. Госпожо заместник министър-председател, заповядайте за отговор.